България и Румъния в Шенгел? Егате късмето! Но какво е това Шенгел? Шенгел е много повече от движение на хора, стоки и услуги, без това да бъде забелязано. Шенгел е да закараш много хора без документи и багажника да ти е празен. Шенгел е да отидеш на море в Швейцария. Шенгел е да си вземеш заем на детето ти от немска банка с лична карта от село банка. Шенгел е да продаваш балони, сенки и памук на центъра на Люксембург. Шенгел е да си напълниш цялата кола с картони, цигари, кашони, уиски и никой да не иска да ги търси. Шенгел е да отидеш на гости на кралицата на Дания, да си направиш селфи с нея, докато тя спи. Шенгел е да уредиш много повече роднини на помощи в различни европейски държави и е така. Шенгел е да си вземеш от България гривна all inclusive и да ходиш да я ползваш в Исландия. Шенгел е да нарежеш Айфеловата кула през нощта и сутринта да я разтопиш в стома на Перник. Шенгел е да отидеш на некой на гости в Норвегия, без той да разбере и да си тръгнеш оттам с подаръци. Обаче през това време в вас да са се настанили германски роми. Шенгел е да изпереш дрехите на детето си в река Сена и да ги простреш на Айфеловата кула. Гледай какъв късмет! Шенгел обхваща 400 милиона души население и 312 хиляди километра магистрали. Ти разбираш ли какви възможности се отварят? Айде, Европа те очаква! Тръгвай към Европа! Най-големите балъци остават в България. Тарикатите отиват в Европа. Мангела ефект, леле.